Господи, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, че ни събираш на вечерна молитва. Ние знаеме, Господи, знаеме от опит, не само вярваме, знаеме, че си посред нас. Вкусили сме, опитали сме, че Ти си благ, че си мощен и силен да изпълниш всяка нужда на Твоя народ. Събираме се със своите нужди и своите проблеми, с проблемите и нуждите на Твоите деца, на родители, на роднини, на деца, на внуци. Господи, бъди милостив към всички, които предлагаме тук на това място. Аз вярвам, Господи, ние вярваме, че това място е осветено. Тук се принасят молитви, извършват се богослужения и Ти присъстваш, и Ти го освещаваш със Твоето присъствие. И Ти казва, че всичко в Божия дом е осветено чрез Божието присъствие. Слава да бъде на името Ти. Ръководи ни, пази ни, помагай ми ни, да не се отклониме от пътя на вярата. Да устояваме твърдо, Господи, на истината. Защото сме предупредени, ще дойдат много лъжеучители, много лъжепророци, ще се вмъкват в църквата като вълци, които ще разграбват стадото Ти. Ние те молим да опазиш чадата си, агънцата си, да опазиш от всички ония, които налитат и съблазняват и изкушават и отклоняват Твоя народ. Пази ни и ние да не се отклоним нито налево, нито надясно, но да влезнеме през тесната вратичка, да вървим по тесния път, за да насладим вечния живот и така да гледаме славата Ти, която Ти беше дадена преди сътворението на света, заедно с Твоите свети, заедно с Твоите ангели, заедно с Твоите от века угодилите пророци и служители. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за подобни събрания тази вечер в този град, цялата ни страна и по лицето на целия свят. Господи, особено Те молиме за мисионерите, за ония, които пътуват, които разнасят благовестието. Господи, отваряй врати, но също Те молиме, пази ни и в чистотата на Твоето Евангелие, и в пълнотата на Твоето Евангелие. Така и тия, които проповядват, Господи, изобличавай ги, ако изкривяват Словото Божие, ако обещават неща, които няма да се изпълнят. Но ни дай също силата си, ние Ти благодариме за тия и царея напоследък, които вършиш. Господи, молиме Ти сега също така за Твоята рабиня, Галина, Господи, която от същото заболяване като Красимир, с голяма рана на врата, Господи, ние Те молиме да докоснеш Галина. С огъня и силата и действието на Святия Дух да бъде изгорено всяко враже присъствие. Раната да зарасне, Господи да се възстанови и тя да присъства на Твоите събрани и да хвали името Ти и да Ти пренесе жертва на хвала. Благослови баща и майка и Господи, моля Те да ги водиш, да ги привлечеш към себе си и те да бъдат с очите си да видят Твоята сила и Твоята милост и Твоята любов към човешкия род. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, молиме Те за тия наши брата и сестри, които са събират на това място. В неделя или в празниците молите за духовно съживление, благословение, подкрепа за домовете им, за чадата им, за роднините им, Господи. Слава Тебе, благодариме Ти. Молиме Те, бъди с нас тази вечер. Говори ни, Господи, молиме Те за Твоето присъствие, душе на истината, за Твоята сила. Имаме нужда от тази сила. Господи, молиме Те, Душе Святи, утешителю, тия, които са за утешение, утешавай. Тия, които са за изцерение, изцерявай, Господи. Изцерявай, за да се радват на добро здраве и да славят името Ти. Слава да бъде на името Ти. Силата Ти да бъде върху това събрание и това присъствие. Също Те молиме, Господи, сега. Не го знаеме какъв е един ли е, колко са тия конспиратори, които се опитват
да съсипат вярата на болните, но те молиме да ги разкриваш, да ги изобличаваш и ти да очистиш и осветиш мястото, където се събираме и тук и на Болина Ливада. Магиосници, сатанисти, окултисти, антихристи, моля те да ги изметеш и да ги доведеш, да ги принудиш да дойдат до покаяние, за да спасят, да бъдат спасени и техните души, ония, които са закоравяли, моля те да ги отстраниш от нашите събрания. В Твоите ръце се оставяме, слава да бъде на името Ти. Амин. Галина, един кацнал гълъб. За Галина един кацнал гълъб. Това е символ на Святия Дух. Божият Дух е при нея и работи. Галина, вярваме, че дойде да видите. За магиосниците и за другите, които ние смущават. Конспираторите. Конспираторите няма да устоят в съда. Е, как ще устоят в съда? Как ще стане да устоят? Няма да устоят. Запей на горе дърни. Исуса му остави най-светла света и каза след мене върви. Запей тръгни, алелуя, запей, алелуя, не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. Дори лавове даде жертва търка, напред ти върви, не се бой, защото за силна могъща ръка пред тебе застанал е той. Запей и тръгни, алелуя, амин, запей, алелуя, амин. Надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. И пътя затвора дори да върви, за вярата ти се храни. Спомни си за Павел и силата указ, как Бог беше с тях всеки час. Запей и тръгни, алелуя, амин, запей, алелуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. И да на юг врага затворен съм бе, но вдигна нагоре ръце. Защото в гроба не беше сами, до него бе Божия син. Запей и тръгни, алелуя, амин, запей, алелуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. В огъня три мали знака за кръж, че пламъка мигом се спря. Защото и царя видя там сами, че спрягеше Божия син. Запей и тръгни, алелуя, амин, запей, алелуя, амин. Слава Иисус не призна, слави.
Исусе, мой гаштан. Сам Твою мине очистит кръвта, с Него славя сега. Всичките грижи и тъмни дела, с милост отнеми греха. Радост и мир няма в ниде света, скитах се сам в тъмнина. Сам без почивка, не знаех усмивка, но всичко за миг отлетя. Здраво вървя, Исусе, мой баща. Мене не зна и там той заживя. Грехът ми изчезна, обид съм в кръвта. С радост вървя, Исусе, мой баща. С радост аз тичам сега към върха, виждам, че идва дама. Там има много и чудни неща, милост за всички света. Слава ме чака, Исус обеща, дари живот пълнота. Мракът побегна и слънцето светна, откак мен Исус заживя. С радост вървя, Исусе, мой баща. Мене влезна и там той заживя. Грехът ми изчезна, омит съм в кръвта. С радост вървя, Исусе, мой баща. 5, 7, 4. Вярвам в Словото Божие, както Исус каза. Печата с кръвта си, слышал съм обеща. Ако изчезнат реките, слънцето и звездите, луната, планините, Бог с нас е всякога. Погледни към небето, както Авраам стори, с вяра търпение се взирай, безбройните звезди. Ако изчезнат реките, слънцето и звезди, в плама кара.
kide, slonce to izvezdite, luna da plani nite, Bog zna se vsjakoga. Skoro će dojde do slava, sam car je na sveta, jave to ide da zeme, vrnite v nebesa. Ako iščeznate kite, slonce to izvezdite, Павел устреми поглед към Синедриона и каза: «Мъже, братя, живял съм с най-добра съвест пред Бога до този ден, а първосвещеник Анания заповяда настоящите пред него да го ударят по устата. Тогава Павел му рече: Бог ще тебе да удари стенова росане. Ти седиш, за да ме съдиш по закона и против закона заповядваш да ме бият. А предстоящите реков: Божия първосвещеник ли хулиш? Павел отговори: Не знаех, братя, че той е първосвещеник, защото писано е: началника на твоя народ да не злословиш. И когато узна Павел, че една част от тях са садокеи, а друга фарисей, извика в Синедриона: Мъже, братя, аз съм фарисей, син на фарисей, за надежда и за възкресение на мъртви ме съдят. Като каза той това, настана разпра между фарисеи и садокеи и множеството се раздвои, защото садокеите казват, че няма възкресение ни ангел, ни дух, а фарисеите признават и едното и другото. Настана голяма врява и станаха книжниците и фарисеи от фарисейската страна и се запрепираха, думайки: нищо лошо не намираме от този човек. Ако пък е говорил нему дух или ангел, да се не противим Богу. И понеже стана голяма смутня, хилядникът оплашен да не би да разкъсат Павла, заповяда на войниците да слязат и да го грабнат измежду тях и отведат в стана. През нощта яви му се Господ и рече: Дерзай, Павле, и както свидетелствува за мене в Йерусалим, тъй трябва да свидетелстваш и в Рим. И когато се съмна, някои от юдеите направиха заговор, заклеха се и си рекоха да не ядат ни да пият, докле не убият Павла. Тия, които сториха това, със заклятие, бяха повече от 40 души. Те дойдоха при първосвещениците и старейшините и рекоха: С клетва се заклехме нищо да не хапнем, докато не убием Павла. Затова вие с Синедриона явете сега на хилядника утре да го доведе долу пред нас. Уж, че искате да разгледате по-точно делото му. А ние преди да не ближи той, сме готови да го убием. Като чул за тая засада, Павловият сестреник отиде, влезе в стана и обади на Павла. А Павел повика един стотник и му рече: Заведи този момък при хилядника, защото има да му обади нещо. А той го взе, заведе го при хилядника и каза: Затворника Павел ме повика и помоли да доведа този момък при тебе, защото имал да ти каже нещо. Хилядникът го хвана за ръка, оттегли се с него на страна и питаше: Какво има да ми обадиш? А той каза: Юдеите се говорили,
да те молят утре да отведеш долу Павла пред Синедриона, уж, че искат по-точно да разпитат нещо по делото. Ала ти не им вярвай, защото го причакват 40 и повече души от тях, които са се заклели да не ядат и да не пият, докле го не убият. И сега са готови, чакат само да им обещаеш. Тогава хинадникът отпрати момъка, като му поръча, никому не казвай, че ми си обадил това. След това повика двама стотника и рече, пригответе ми 200 пеши войници, 70 конници и 200 стрелци, които да тръгнат за Кесария от третия час нощес. Пригответе и добичата, за да качат на тях Павла и да го отведат безопасно до управителя Феликса. Написай писмо с това съдържание. Клавди Лиси, доста почтено му управителю Феликсу праща поздрав. Тогава човека бяха хванали юдеите и щяха да го убият. Но аз се явих с войска и го отнех, понеже се научих, че е римски гражданин. И като исках да узная причината, поради която го обвинаваха, доведох го пред Синедриона им и намерих, че го обвиняват по въпроси от техния закон, но че няма никаква вина, за която той би заслужавал смърт или окови. И понеже ми бе обадено, че юдеите замислят точно против този човек, аз го пратих веднага при тебе, като заръчах и на обвинителите да кажат пред тебе какво имат против него. Здравей! И тъй войниците, според както им бе заповядано, взеха Павла и го отведоха нощта в Антипатрида. И на другия ден се върнаха в стана, като оставиха конниците да идат с него. Тие като влязоха в Кесария и предадоха на управителя писмото, представиха му и Павла. Управителят прочете писмото и попита от коя област е той и като узна, че е от Киликия, рече, ще ти изслушам, когато дойдат и твоите обвинители. И заповяда да го държат по стража в преторията Иродово. Амин. Така може да седнете. Това е, виждаме един разказ от пътя, по който пътува апостол Павел, който Бог допуска, за да може той да поиска след това кесаров съд и да отиде, а Господ беше го предупредил предварително, както си, че ще отиде в Рим и там ще свидетелства. И той знаеше, апостол Павел, че каквото и да правят юдеите, в крайна сметка той ще се отзове в Рим, защото Господ го е предупредил. Какво става тук пред Синедриона? Апостол Павел казва, че е имал добра съвест. Стараял се още от дете, нали, да живее с добра съвест пред Бога до този ден. Ето, като тук ние често имаме мнение за фарисеите, че те са лицемери, нали, че те са такива инакви, но и той, нали, е бил фарисей. И много от фарисеите се стараят да живеят, нали, с чиста съвест. Освен това, ако четеме неканоничните книги, Макавеите, ще видим, че там фарисеите са много твърди и стоят за Господа и загиват. Загиват, нали, убиват ги, но те изпълняват това, което Бог им е наредил, да образват децата си. Заради образването. И продължават и до днес да образват децата си. Ни така са и мюсюлманите.
А какво направихме ние българите, като дойде комунизма? Продължихме ли да си кръщаваме децата? Спряхме. Спряхме да ги кръщаваме. Е, верни ли сме? Защото ние, като чуваме думата фарисей, значи лицемер. Наистина Исус се изобличаваше фарисеите за лицемерието им. За подлостта им, за коварството им. Нали? Че постъпаха коварно. Но ето и тук първосвещеник против закона нарежда да го бият. И нали, тук ние не имаме информация от Библията, но от историята се знае, че той първосвещеник е бил убит след това от юдеите много жестоко и му е запалена къщата. Значи това, което апостол Павел казва, тебе Господ ще те удари стенове Росана, се изпълнява, независимо, че той е първосвещеник. Независимо от това. Но когато значи той е първосвещеник, ето веднага какво е казал Господ да правиме с началници. Да не покулиш началника на своя народ. Да не покулиш, а да бъдеш послушен на твоите началници. Тук е проблема и на нас българите. Много знаеме, всичко разбираме, всичко можеме, но работата върви, когато има един ръководител и той казва, ти направи това, ти това, ти онова и правиш това, което е казано и тогава нещата върват. Между тия, дето са непослушни, съм и аз, бех командирован в Одеса и там трябваше да прекарам един тритонен мотокар ли беше или електрокар, не помня. Но, електрокар, защото беше с бандажни гуми и моят началник ми каза, ще обиколиш там по шосето, по алеята, ще минеш оттам, оттам. А той беше близо на, да речем, на 20 метра от шосето. Викам себе, като го форцирам от тук и като драсна през тревата, къде ще обикарам от там да обикарам аз на километри? Ей сега ще го прекарам тук. Абе момче, чуваш ли какво ти нареждам, бе? Качвай се и обиколи от там. Нема да обикол. Форцирах го, аз засилих и на един метър от шосето забуксува и потънах с двете предни гуми и той е повдигач и повдигателната поредба се заби в земята, ни напред, ни назад. И си спомням този случай, тогава, когато стана тая работа, си казвам, затова трябва да се слушат началници. Защото сега аз поема и той ми казва, сега се оправи сам. Оправи се сам, намери начин да извадиш. И аз намерих някакъв тракторист, ходих, търсих, да ме вързата, ме изкара и не е само това. По принцип сме много българите философстваме, ама как да го направим, какво да го направим, покоряваш се на началника. И също така да не хулиме началника на нашия народ, който и ще да е. Да не хулиме, защото в тия хули, хулиме Божията наредба. Нали? Аз в събота ви казах, защото ами тия са агенти на Москва, оние са на ЦРУ, тия са на Брюксел, каквито и ще да са, те са ни началници. Той, който е поставен сега за президент, на мен може да не ми хареса, ама трябва да му се покорявам. Той, който е министър-председател, може да не ми е симпатичен, ама трябва да се покорявам. За да има ред, за да има ред. Тобехме, казвахме мисля това нещо в Израел. Там екскурзоводката каза, говори там за Бени. Къв е това Бени, бе? Бениамин, това къв беше, Натаняхо. Ма той е нашия Бени, бе, ние си го обичаме. А вашия Боби, обичате ли го? Кой Боби, бе? Борисов. И ние цялата целия рейд. А, какво ще го обичаме това, бе?
Ама как може да не се обичате пред това президента, викай министър-председателя, бе? А трябва да ги почитаме и уважаваме. А Господ е това, който ще ги съди. Освен това, ние знаеме в Даниил, Господ каза, Бог поставя царе, Бог сваля царе. Бог поставя управници, Бог сваля управници. Бог поставя пастири, Бог сваля пастири. И тук малко ще се отпомня за пастирите. Бех изпратен пред един евангелски пастир да му кажа: църквата пости години наред и се моли да дам дарба на изцеление на пастира. Такава дарба няма да му дам. Ако искате в тази църква хората, болните да оздравяват, да изповядат греховете си един на друг и да се молят един за друг и ще ги изцерявам. И аз вземах думата, казах това, което ми е казано, а той каза: брат Петре, това, че църквата години наред пости и се моли за дарба и изцеление, това не е грях. Това не е грях. А ние сме 50-ни християни и ние не изповядаме греховете си. Греховете си ги изповядат православните и католиците. Ние няма да си изповядаме. Ние ще продължиме да постиме и да се молиме Бог да даде дарба на изцеление и чрез тази дарба да бъдем изцерявани. И тогава аз чувам, за тая дума го свалям от амвон. За тая дума. Защото ние сме такива, ние сме инакви. Има Слово Божие. Какво казва апостол Яков? Какво казва за тия, които зле страдат? И за болните. Първо болният самият той да се моли. Болен ли е? Някой нека се моли. Зле ли страда? Да призове църковните презбитери, да го помажат с масло в Господно име и молитвата, с която е със вяра, някои превод е в съединение, нещо, някакви думи са употребили, защото има двама, ако седат и поискат нещо от отца, ще им бъде дадено. И тъй, изповядвайте греховете си, един друг и мой, молете се един за друг, за да оздравеете. Този пастир отхвърли това Слово Божие. И Господ каза, ще го сваля от дамо. И казвам там на другите пастири, какво ми е казано, и те казват, това никога няма да стане, не се заблуждай. И аз казвам, те си знаят защо, и аз отговарям, вижте какво, ако аз съм казал, може да стане, може да не стане, но ако Бог е казал, сигурно ще стане. И след един месец, въпреки очакванията на всички, това пасти слезнал само. Слезнал само. Но той е човек, нали, защото другите християни казват, Бог го е поставил там. Бог го е поставил, но Бог може и да го слага. Бог го е поставил и Бог може да го слага. Другия случай, в друга църква. Отиваме в една друга църква, има Господна трапеза. И проповядва пастира и казва: на тайната вечера Господ Исус Христос и апостолите са яли квасен хляб, за да може да се оправдае, нали, взимането с квасен хляб. До мен стои една сестра, Тинка Галчева се казваше, и тя казва: брат Петре, в момента чух, за тия думи ги свалям от тъмно. Викам, иди му кажи, страх ме. Страх ме, ма какво те е страх ме, той е човек бе, той няма да те убие, той е пастир, той е християнин. Нали може да ти кажа, че не ти вярва, ма няма да те убие, иди му кажи, страх ме, ти му кажи. И аз отивам и му казвам, и той каза, аз не вярвам на нейните кадварица. На следващата неделя дойдоха две джипки, едната с цивилни милиционери, едната с такива униформи. И го свалиха от дома. Свалиха го от дома. И цяла България, и целият свят знае, че той е свален от дома, защото е много ревностен за вярата и за Бога.
Само аз и сестра Тинка Галцева знаем, че богослови. Богослови чрез милиционерите. И всички са в ръцете на Бога. Полицаи, милиционери, нали, управници. Нали, това, което ви казах в събота, че едни... Горбачов дърпа конците, он е от Америка дърпа конците, от Брюксел дърпат конците, Бог дърпа конците. Бог като каже нещо, какъв ще да е, комунист, демократ, какъв ще да е, като каже Господ да слезне, ще слезне. Господ ще го свали, той си знае с кого, как и що, а ние трябва да се покоряваме на властите и да ги почитаме и уважаваме, каквито и ще да се, нали? Да се покоряваме на кмета, да се покоряваме на полицая. А сега, че има корумпирани и кметове, и полицаи, и там те си отговарят. Това не е наша работа. И тук, по-натам, разбра, апостол Павел, че те са фарисеи и садукеи, а той говореше за себе си и каза, че е бил син на фарисеин, обучен от Гамалил, Израилев учител, и като разбра, че се така казва, съдят ме за какво? За надеждата, за възкресението на мъртвите. Аз съм ви казвал това, но за ония, които не са чули. Един ден отидахме тук на халите в синагогата. Свърши службата. Нали, те си имат песнарки, като нашите песнарки, пеят си песни и християнски, техни песни, нали, не християнски, а юдейски. Проповядва се Евангелието, техното Евангелие, не Талмуд, Талмуда. Проповядва се Талмуда. И накрая ръководителите на синагогата дойдоха при мен и казват, вие да не сте студенти или преподаватели от богословския факултет, нещо, да сте дошли тук между нас. И към не сме, ние сме християни и сме, четеме Библията за синагогата така, синагогата иначе, да видим каква е тази синагога, да видим какво става в синагогата. А вярвате ли Бога? Ми вярваме, викам. А вие вярвате ли във възкресението на мъртвите? Веднага се разделиха на две. Какво възкресение? Къде е фрамен там? Какво? Друг един висок. Ама какво е? Има възкресение. Ще дойде, ще разбери, че има възкресение. В Софийската синагога е същата работа. Половината вярват, че има възкресение, половината няма възкресение. Не се очудвайте. Не искам да хуля да ме разберете криво. Обажда ми се, не ми се обажда. Дойде един брат от Димитровград и казва, имаме проблем, нали, с детето, жената има проблем, да се молиме за тях. Какво работите? Ние имаме вика фирма, такава погребална агенция. Обаче вика, вярващи ли сте? Ами вярващи сме, ходиме на църква редовно. Обаче, вика, питам нашия свещеник. Абе, отец Георги, ти вярваш ли? Защото го усетих, вика, че не вярва във възкресението, не вярва в задгробния живот. Усетих го и го вика, а ти вярваш ли, че ще възкръсне? Той каза, абе, Иване, какво възкресене? Виж къде ги първаме всеки ден. Ти работиш така агенция, какво възкресение, вика? Ма как да не вярва, ти си свещеник? И идва при мен и вика, сега какво, да му вярвам ли? Ама викам, вярвай му, ама той не вярва, той е като какъв? Като садукей. Той вярва, че има Бог, но не вярва, че има възкресение. И тогава на мене ми Господ ми даде един сън, сега се намирам в ада. И ме води некои, некои си ме води, там ми показва, това е така, това е така, нали? И ме завежда в една огромна зала, пълна с души, не материални такива плътски, но сенки, надиплени сенки от души.
И Той, Който ме води, каза, тука са затворени уния, които са завършили духовни семинари, духовни академии, богословски факултети, библейски училища, но не са повярвали пред целия си живот, че има възкресение на мъртвите. Тука чакат съда, значи са в предварителен арест, въпреки, че са завършили са вярващи. И затова, защо е така? Дали това е библейско? Това сън не е от Бога. Господ, щом са били Негови служители, вярващи и невярващи, те са му служили, Бог е милостив, Бог ще ги спаси. Какво казва апостол Павел за възкресението, по въпроса за възкресението? Ако няма възкресение, празна е нашата проповед, празна е и вашата вяра. Вие, които не вярвате във възкресението на мъртвите, сте още в греховете си. Как ще влезат небесното царство тия, които не са им простени греховете? Те са в греховете си. Бил той митрополит или пастир или къв ще да е. Щом не вярва във възкресение на мъртвите, нема прошка. Нема прошка. Ама Бог е милостив. Ама Той е милостив. Обаче това е истината и ние вярваме на това, което казва Светия апостол Павел. Вие сте в греховете си, ония, които не вярвате. Така че фарисеите са в греховете си. Нема дух, нема ангел, нема възкресение, няма, ама има. Ние знаем, че има. И не само вярваме, но знаем, че има. Аз знам, че има, защото съм виждал ангел. Нали виждал съм ангел? Фарисеите, става въпрос за садукеите. Кое? Садукеите? Садукеите не вярват, ето. Фарисеите признават и едното и другото. И затова ние да се изпитаме себе си, дали вярваме във възкресението на мъртвите. Дали вярваме, че ще възкръснеме ние и че ще се явиме пред Божия престол. Защото има хора, които вярват, но други не вярват. Не е за насърчение, но ние трябва да говорим истината. Познавах един евангелски пастир, който беше, неговата съпруга беше починала, дъщеря му беше починала, той беше останал сам и живееше в един апартамент там в центъра, но и спреха им парното и може би казали са им, че има повреда, един месец няма да им парно. И аз го вземах да живее при мен. И го забелязах, че като се моли този пастир, проповедник пастир, аз когато се моля, винаги си затварям очите. Наведа се, когато обядваме или вечера. Той се моли и се подсмива. И казва, а тук има нещо. Тук има нещо. Подсмива се, обаче като излезнахме след това, закусихме, като излезнахме, като го хвана рейса, каза така да се хване, да влезне, нали, да се качи на автобуса и он е затвори вратата и като го повлече и скалта, ама го направи верба. Викам, ще се подсмиваш, а се подсмиваш. И след това знам, че брат Димитър Количев го е познавал, знае как са го ръкоположили там, ръкоположили за пастир. И го питам, познаваш ли този човек? Вика, много добре го познавам. Това е конгрешански пастир. А според тебе той вярва ли във възкресението на мъртвите? Не вярва ли? Откъде знаеш? Ами когато вика, ни го натрапиха от Държавна сигурност и го служиха за пастир, ние го попитвахме, вярвате ли във възкресението на мъртвите? А той се изсмя се, вика, ха, във възкресение на мъртвите? Вярвате ли, че Исус е възкъснал? Да не съм видял пантофите, за да вярвам. Е, викам и вие този човек го държите пастир. Вие сте го, е, какво да правим? Наложиха ли го отгоре? Наложиха ли?
Ама защо, брат Петър, ти ги говориш тия работа? За да не се заблуждаваме. А като го види, че той не вярва, свети Кирил Александрийски и свети Кирил Йерусалимски казват едно и също нещо. Ако знаеш, че пастира е слуга на Антихриста и го криеш, ти ставаш него съучастник. Чувате ли? Да. Знаеш, че вашия пастир е Антихрист. И вие го криете. Разберете, че той не вярва в Бога. И като го криете, ставате негов съучастник. Негов съучастник. Така че човек може да бъде владика, може да бъде първосвещеник, но ако не вярва във възкресенията на мъртвите, не го слушайте. Не го слушайте, защото ще дойдат такива големи евангелизатори и ще се усмихват и ще кажат какво възкресение. Какво възкресение? И така настана голема бъркотия и смутня, почнаха да се карат фарисеи и садукеи и тогава хилядника заповяда да не би, за да хванат Павел и да го разкъсат, заповяда да го грабнат измежду тях и през нощта и така заповяда да го закарат в стана. Но през нощта му се яви Господ Исус на апостол Павел и му каза: както свидетелствува за мене в Йерусалим, тъй трябва да засвидетелстваш в Рим. Това е отговора, едно изречение. И апостол Павел знае, че каквото и да правят, както и да го съдат, какво и да крещат, кой да вика, той ще иде в Рим. Той ще отиде в Рим. Когато човек има информация директно от Бога, то е наясно. Той е спокоен. Няма, не може да се притеснява. Тогава се събраха повече от 40 души и направиха съзаклятие, заговор, заклеха се. Нито да ядат, нито да пият, докато не убият Павел. Докато не го убият. И ние знаем, че не можаха да го убият и те са нарушили клетвата си пред Бога или са умрели. Ако са били верни, трябва да умрат от глад, защото не можаха да го убият. И какво се оказва, че първосвещениците са съучастници в този заговор? Съучастници в заговора против един или друг Божий служител. Възможно и днешните първосвещеници да са съучастници. Кои са тия, които се заклеват да ликвидират той или он е християнин? Това са бившите агенти на Държавна сигурност. И когато един първосвещеник е съучастник заедно с тях, кому служи той? На Христос или на Антихриста? Направете така, нали, първосвещениците и старейшините да го доведат тук, а па ние сме готови да го убием. И какво ще стане, ако те беха успяли? Старейте и първосвещеници са участници в убийство. Бог казва не убивай, а те гласат убийство на един невинен, неосъден човек. Но Господ допуска, винаги допуска така, трябва да знаят и те, ако има между нас такива са заклятници, информатори и така нататък, че Господ допуска да се знае истината. Ето неговия Павловия сестреник, значи на сестра му син, племенник, чува тая засада, казва на Павел и той казва на един стотник да съобщи това на хилядника, за да може
хилядника да вземе мерки и да не ги послуша тия, които ще дойдат да го молят, да ги доведе при тях, да го доведат, доведе той при тях, за да го убият. Тогава хилядника каза на младежа никому да не казва, а сам той взема мерки, за да избави апостол Павел. Поръча да се подготви войска и добичата, с които той да бъде откаран при Феликс, управителя, за да бъде съден там и да бъде избавен от този заговор. И така, заговорници е имало, по църквите винаги е имало и ще има и занапред, защото Господ Исус Христос казва, ще настанат дни, когато ония, които ви убиват, ще мислят, че вършат Божията воля. Ония, които ви убиват, ще си въобразяват, че вършат Божията воля. И сега по целия свят има такива, които убиват християни, изривяват храмове и мислят, че вършат Божията воля. Въобразяват си, нали, че вършат Божията воля. И така Клавдий Лисий написа писмо до Феликс, обясни защо го изпраща. Войниците го придружаваха, заведаха го, закараха го в Кесария и го предадоха на управителя апостол Павел. И когато управителят прочете писмото, попита от коя област е той и като значе от Киликия, а рече му: «Ще те изслушам, като дойдат и твоите обвинители», и заповяда да го държат под стража в преторията Иродова. Това е едно от пътуванията на мисионерски пътувания на апостол Павел, т.е. четвъртото пътуване се подготвя сега, нали, и то ще бъде на държавни разноски. Всичко това Господ го допуска, но то е и за изпитание на апостол Павел, а за пример за нас. Какво може да ни се случи, ако попаднем под властта на невярващи управници, каквото и да правят, каквото и да струват, ще стане това, което Господ е казал. Защото всички са в Неговите ръце. И управници, и началници, и вярващи, и невярващи. И аз съм минал малко по този път, когато ме заплашваха с 7 години затвор, когато се опитваха да ми правят номера, да ме ликвидират, поне 5 пъти са правили опити да ме троват, да ме горят с електрически ток, инцинираха ми автомобилни, 3 автомобилни катастрофи, но бех предупреждаван от Святия Дух: пази се колата, която стои на средата на улицата, чака теб, за да те убие. Втория път Господ ми напомни, че една кола ме следи, една жигула бяла, и аз проверих дали тя ме следи, обиколих едно кварталче там до Света Троица и тая кола обикаля, върви се с мен, един път обиколихме кварталче, след това втори път обикаляме, а те не заграят, че аз ги изпитам дали са по мене. И се върнах назад и за малко щеха да се ударат в един стоп на там Константин Величков на ъгъла. Обаче стълба беше бойдисан, нещо асфалтиран и вечерта тъмно беше и те срещу стълба. И по едно време завъртяха, фаровете осветиха стълба и вътре ги чух си: «Стълба!» Колата се наклони така по край стълба и си отидах. И още един опит и така нататък. И от всичко това, ето, стоя жив и прав пред вас.
майор Никол, който ми каза 7 години затвор съм ти приготвил, след няколко години попаднам и го питам по какъв параграф ще ме съдиш? Дейност против държава. След няколко години го осъдиха на 5 години затвор за дейност против държава. Това, което беше ми нагласил на мене, защо стана така? Ма защото има Бог. Той може и да ме чуе. Между нас идва един брат Иван, той мой братовчет. Роднина мой. Кажи му, викам на майор Николов, мой да е полковник вече, че това стана, защото има Бог. Защото има Бог и той знае, и той контролира всичко. Затова да знаят и конспираторите, че има Бог и той ги вижда какво правят, какво доносничат, какво носят там. Вижда ги и всичко това ще бъде... ще бъде изправено на страшния съд срещу тия, които се занимават с донос. И Господ ще ги... само че те не са доноси. По-късно аз разбрах, когато се отвориха досиета, те не пишат донос. Те пишат дописки. Еди кой си християнин от еди коя си църква пише дописка до държавна сигурност. Дописка до доброволния отряд. Дописка до БКП. Дописка и там се топи некой наш брат, некоя наша сестра. И в тия дописки пише, на тая дата Петър Велев каза, еди какво си, на тая дата Патриков каза това, на тая дата Панчо каза, еди какво си. И тия дописки отиват там некъде си и в съдния ден Господ ще ги извади и ще каже на дописника. Дописнико, ти ли го писа това? Ама аз не знаех. А, не знаеш ли? Нали, Куличев оня ден казва, ама аз не знам. А, не знаеш. Всички знаеме. Вярваш, не вярваш, знае кога правиш зло. Много добре знаеш какво правиш и какво вършиш. И всичко това ще дойде ден и час, когато ще се разкрие всичко. И така да се насърчаваме от това, че апостол Павел се оставя в ръцете на Бога, Бог го ръководи и в крайна сметка той ще даде и живота си в Рим, ще загине като свидетел, Исус Христос свидетел, за да остане във вечността, както и сам той говори за себе си, път е свърших, вярата опазих, сега ми остава венеца. Това кой от нас може да го каже? Сега ми остава венец. Кой от нас е сигурен, че се влезе в небесното царство и, и го чака венец, ако не устоиме до край, разбира се. Така, ако имате въпроси към прочетеното слово, то е разказ тук за пътешествието на апостол Павел, за верността му пред съда. Знаем ли нещо за неговия племенник? Моля? За племенника му. Знаем ли нещо от фарисей? Който... А, нищо не знаем за него. Само е син на негова сестра. Но явно той е отишъл там, бил е между тях, интересувал се е от вуйчо си, той му е вуйчо, нали така? Да. Като какво става с бъдеща с живота му и отишъл и му е казал за това, сега това не е донос, да отидеш да кажеш, че те грози опасност, нали, на роднината се, на близкия, бягай, спасявай се, нали, това не е донос, а е какво? Защита, Господ казва, избавяй водените на смърт, избавяй и не казвай, че не можеш да им помогнеш, защото в съдния ден Господ ще те попита, какво направи, за да избавиш това, който го водят на смърт? А това момче точно това прави. Отива да помогне да бъде избавен той от смърт. Те се заклеха да го убият. Но Бог използва, виждате, едно дете може да използва, за да защити своите си. Едно дете, един младеж.
уния са 40 души, като волци срещу него, едно дете използва, казва на стотника, на хилядника и така Господ си върши работата. И той си върши работата. И да не си въобразяваме, че ние може да се скриеме, нали, писанието казва горко на уния, които си мислят, че в тъмнината ще се скрият от Божието око и че ще слезнат в дълбочината под земята и ще се скрият. Нема скришно нищо. Абсолютно нищо не може да се скрие. Всичко излиза наяве. Всичко. А в съдния ден Бистрица, как се казва, че това свещеник? Дядо Драго. Дядо Драго имаше едно събрание в митрополията, митрополити, тук е Софийската митрополия, за избиране на какви беха епархийски там съветници. И беха ми дали на мене покана. И те се препират, карат се там, имаше и такива старостилци, нали, те казват, вие сте отстъпници, ние сме истинските, старостилците, пазиме. И той каза, братя, иде време, когато ще гледаме един много дълъг сериен филм. Ще гледаме живота на патриарха, после на владиката, после на другия, па на пастири, на свещеници, на старостилци, на новостилци. Всичко ще бъде разкрито там. Целият ни живот. Целият ни живот ще бъде разкрит. Какво да правим? Да оправим нашия си живот, а не живота на други. Целият ни живот. Така че нямаме информация никаква за сестриния. Сестринника на апостол Павел. Добре. Няма въпроси. Имаме. Аз имам един въпрос. А, кажи. Този управител Перек замества Понтий, ситва след Понтий Пилат ли? А Феликс е и със същата област ли управлява, която управител на Кесария. Има няколко области там, които са, нали, знаете, че Понтий Пилат и Ирод, Понтий Пилат беше в Ерусалим, а Ирод беше в къде беше неговата? А? Говорила се Галилея. Да, те са на отделни области управители. Както са управител на отделна Софийска област, на Пловдивска област и така нататък. И Понтий Пилат и Ирод станаха приятели, когато Исус отиде, прати го в тая област, сега ще дойде този управител, ще дойде, нали, следващия път ще разгледаме тая история, какво ще се случи, защото те са управители на отделни области. Нали, затова пита от коя област е, от Киликия. И така Феликс е управител на Кесария и апостол Павел ще се защищава пред него. Но след това още следващия път ще разгледаме неговата защитна реч. А Феликс ще дойде от Рим. Един негов заместник, който ще го замести, и той е Порций Фест. Нали, той е следващият управител. Така. Господи, моля те от сърце, подари ми едно бебенце. Амин. Благодарност, ваша сестра в Бог. Това е некоя наша сестра, която няма деца. Бог да я благослови. Ние сме свидетели на такива брати и сестри, които нямаха деца, и Господ ги благослови с деца. Там в тази малка брошурка има десетина такива случаи. Предлагат ми нова работа. Да се помолим Бог да ни покаже дали да я приема или да остана на сегашната сестра в Господа.
Да се молиме за Теодор за изцеление на стомахчето. Често се оплаква, че го боли. Също и за изцеление на щитовидната ми жлеза и гръбнака и дисковата херния, сестра Елия. Молитва за сестра Павлина от Ботевград. Счупен крак. За правилно и бързо зарастване в момента е в Пирогов. Кажи, брат. Попали се по телефона. В събота да. Тръгва за София, за господа трапеза. Да. И на пътя там нещо викаме за върте, чупи крак, добре, че телефона, че човек, че това, че онова и така. Ами Господ да и помогне, сега ще се молим за нея. А тя да разсъждава. И ще позори специално за брат Панчо и за тебе. Ами аз не си спомням коя е тая Павлина от Ботевград. Тя да. Идва тук един път. Е да не е тая дъщеря с посланието. Дъщеря и живее без брак и тук се молихме. Тогава когато да. Нямаше... Да, да, молихме се за сестрата. С посланието. За Павлина и за дъщеря. Не е тази с... Не е тази с... Не е така с посланието от... Не. Друга, пак от Ботевград. Еми ще се молиме за сестрата, нали, която и да е, случило се, моли се всеки човек да се случи, не е лесно, нали, жената има проблем, дай Боже, правилно да се, там, може би се вече гипсирали и оправили, но да зарасне. Ако някой сестра има на сърце да посети в Пирогов, ще и дам телефона. Да се обади на брат Христо, ако има такава сестра да я посети, не е лошо това, такива дела вече са от вяра. Дела от вяра да посещаваме, трябва да ви кажа, аз познавам така някои брати и сестри от Балтийската църква, които те всяка неделя, нали, не са с големи претенции, кротки, смирени хора, всяка неделя отиват по болниците и посещават болните. И използват и случая, нали, да благовестват на някой да кажат. Аз си спомням, като съм бил някой, по някой път в болницата, че се налага. Те са по 3-4 души в една стая, и когато ние се можем за един човек, другите слушат. Нали? И може да чуят за Бога. Но имах такъв случай, един път питам един човече, смирен го гледам така човек, викам, искаш ли да се помолим и за тебе? Бог да те изцели, да ти помоля да излезе. Имам, искам, викам, ама нямам пари. Човече са мисли, че трябва да ни се плати, разбира се. Немат представа народа никакво. Мислят, че трябва да ни се плаща за това, че се молим. Но не знаят, ето не знаят. Други пък имаше един случай, молиме се за едно момиче и една жена така отстрани и ние си тръгваме. Ама само за мен ли се помоля, за мен не моли да се помоля. Ама искаш ли? Искаш. О, разбира се, че се помоля. За мен вика, не моли да се помолите. Не искам. Така, това са нуждите. Кажи. За Бойка да се молиме, какво става с тебе, тия оправиха ли се бъбреците? Сега времето... Като се развали, се влушавам. А? Влушавам и се положението, като се разходи. Да. И не зная да взема правилно решение, защото един лекар там, двама казаха, че съм за операция лято, сега друг казва, че не съм. Аз да реша правилно какво да правя. Поне двама лекари трябва да ти потвърдат диагноза да се оперираш. Поне двама, даже трима. Ако само един е... И те са двама-трима бяха. Ако са двама-трима. И пак. Също да се молиме. Ти ли каза, че Теодора иска да се моли? Да. И Теодора на Павел сега е съгласна. Нали преди някои казваха там, братя, сестри само, абе да се молим,
Нема нужда да се молите за мен. Аз ако ми трябва Петър Велев, имам от телефон. Но сега е закъсала да се молим за нея. Чуди се дали тук да остане в София зимата, дали да си отиде там на... На извор, не извор, какво беше? Земен. На Земен там, но тя там е при ней на мащаха живее. Малко не се разбират, но може би пък трябва. Мащаха тя почина. Какво? Чакай. Мащаха тя почина и тя там няма... Мащаха тя починала. Починала е. И са изели там имотата си. Ема тя па има дъщеря, мисля, ако не се. Ема тая дъщеря и е полусестра. Тя е родена от друга жена, ама бащата е един и също. Трябва да се приемат като сестри. Кажи си, Страбери. Аз имам проблеми с шийните брежени болки. Болки. Не мога да се... За сестра Верка, за сестра Диана ще се помолиме. Брат Петри, за мен и аз тук два дена едни болки във врата, ама страшна работа, бе, то ме заболе глава, не ми минава главата, значи, от болки. На врата. Не, благодарим на Бога, днеска ми, днеска. Малко врата да му... Не помагаше, тия два деда не помогна. Молихме, молим се, такова, та днеска, нали, днеска благодаря на Бога. А има и нещо друго, некво... Камъче ли излиза, какво излиза? А, да. Ти, да, значи ти си имаш проблем. Боли ме. Спре, тръгне, спре, тръгне. То е, значи, тук ме боли, тука ме боли. Тук боли, там боли. Ами ще се молим, ама ви сега. Аз бех се сковал вчера, благодаря там на един човек, че ми направи така едно хубаво ме размачка. Гърба ме боли, гърдите ме боли. Вика, а то е, какво съм направил? Настинал съм. Сега е студено и ние си мислиме, че още е лято. Ама то не е лято, сутринта е 1 градус. Сутринта е 1 градус тук. Обличайте се, обувайте се, нали, аз оне да ми казах там в село. Хода бос с джапанки. Тия джапанки са ледени отдолу. Ами ще настина, разбира се. Обувайте се, вълнени чорапи, с хубави, особено по-старите, краката ни изтиват. Ние се, имах един дядо, той на село си сложи една от подница, едно такова, нали знаете какво е подница? Чупена подница. Една тухла. Я сложи на печката, тая нагрева, вие в едно, в една така риза, нещо. И си сложи на краката нощно време, обаче неговата снаха, като видела това, откъде си донел това буклук тук из прозореца? И той, човека плаче. Да ме разберете бе, аз съм там човек, краката ми студено ми е. Та така към по-възрастните бъдете по-милостиви и пазете здравето, топли крака, студена глава. Това е основно, основен принцип. Главата на студено, краката на топло. Ако искате да сте здрави. Умерено студено, да не си не. Умерено студено. Е, умерено да не. Ама има и по-студено. Има там един... В Сибир имало един природолечител, ама много добър. Лекува всеки болести. И като се дигнат едни журналисти тук от България, да ходят там да ги лекува оня дядо на 90 години. И те пристигат там в неговата къща, дървена, в снега. Ами болни сме и той, чакайте тук малко и като взема едно ведро студена вода и като ги лиснал на един, на другия треперат, айде сега влизате на топло там, убийте се. И вика, оздравяхме бе, оздравяхме. Вика, аз така ги лекувам. Той ни е кръстил. Едно студено ведро върху теки. Но има такъв, чували сте сигурно за Кнайп, един германец. Да. Лекар германец, който лекува с поливания. Аз съм гледал кой беше на първа българска армия, генерал Стойчев. Съм гледал по телевизията, са давали как
сутрин като става, той играе гимнастика, вече той беше на 90 години и неговият ординарец с една лейка, студена вода, още ръката надолу, от, по гърба, студена вода, сутринта през зима. И аз имах такъв сън. Сънувам, че цар, нашия цар, цар Симеон, ми каза, искаш ли да си здрав? Вика, искам, разбира. Всека сутрин до кръста се миеш с студена ледена вода и ще бъдеш здрав. И аз го казах на брат Христо, той вика, не може. А, ще настинеме, как ще се миеме с студена вода? Кажи, брат. Може, искам да се помолите за много негод колена, стави, главоболието, отзад някакво изследвания прави, доктора вика, всичко е добре, ама аз не съм сега. Ама аз не съм сега. Ами ви сега, ще имаме проблеми с това здраве, нали? Но имаме Господ. Той ни е дал мъдрост, дал ни е знание, разбиране. Едни са болни от препиване, други от преяждане, други от преумора, от съсипане от преумора. И наистина това е причината и ние обвиняваме Бога. Защо, Господи, съм болен? Защо съм болен? И той, Панчо, знае защо. На мене ми беше открито, Господи, защо съм болен? И какво става с мен? И виждам, така на ръката. Да. Кебабче, любце кебабче е до тук. За това си болен. За това си болен. Минавай на такава храна вегетарианска и не подценявайте тия пости. Идват, нали, коледни наречени потци или то е редно да казваме рождествени потци. Това организъма се очиства. Ама студено е сега. Опитайте и ще видите. По-добре. Организъма се очиства и не боледува човек толкова бързо, отколкото като се наяде с пържоли и се задръсти и тогава му е тежко и на черния дроб, и на бъбрици, и на... Така че брат Антонио, често ли ти сервира елия пържоли, тие бабчета за бъбрици? Брат Петре, вкъщи ядеме предимно пилешко и то не е много често. Пилешко. Не е много често. Един път седмицата едеме пилешко и риба. Друго не е много не налитаме на пържоли. Ами вижте сега, за да каже Господ на Израел да не ядат свинско месо, той не им казва заради Господ. А той им казва, че това месо е много токсично. И сега ние роптаваме и знам, че целият народ говори, тия управници сега унищожиха прасетата на българите, да нема за колена прасета, да нема пържоли, за да може да ни внасят така, а Господ може да е допуснал българите да ядеме малко Рождество Христово на бъдни вечер, се яде постно яде. Нали, сарми, там нещо друго. Ма що само на бъдни вечер, той после свършва тогава. Ай, да, не, тогава свършва. Ама на другия ден. Обаче на другия ден пости 20 дена и на другия ден пържоли и почват отново. Червено вино и пържоли и така. И честито Рождество. Старите хора са постили 240 дена в годината. Правете сметка, ако постите сряда и петък и останалите 4 поста, които има божествени... Постили са хората, да, знам. 240 дена. Да не създам проблем в събранието. Никъде пише, не пише словото. Да постим. Непрестанно постите. Пише, непрестанно се молете. Ама ви сега, брат Христо, няма проблема, ама Исус каза. Прави си. Исус каза да постим. А когато постите? Да. Когато постите, това не значи, че трябва да постим. Значи, че трябва да постим. Когато постим. Той род не излиза, освен чрез пост и молитва. За служителите, нали? А? За служителите.
За някой друг, за някой друг. Уточняваме, брат Петър, не спорим, нали? Говорим сега какво пише словото. И сега. И евреите постат, и мюсулманите постат, и християните постат. Всички хора, които вярват в Бога, постат. И те знаят, и Бог знае защо. Вие знаете, за това е пост на Данаил и неговите приятели. Какво стана? Станаха и по-красиви, станаха и по-мъдри, и по-умни, и по-здрави. И по-здрави. Защото се очиства организъмът от токсините. Това е цялата философия. Очистват се. Сега, вчера, бех при една сестра от 50-та за църква. Тя е получила инфаркт. И лекарите й казват, има три артерии на сърцето, тя ми ги рисува там. Едната е запушена 100%, другата 70% и третата 30%. Ти, за да остане, получила е спастичен там инфаркт. И за да живея, вика, пробиха тая запушената артерия, нещо и правиха по нея, малко да се отпуши, за да мога сега да живея. И сега. Реканализира ли се? Некъв канал, за да мога да живее, жена. Запушена. От кого се е запушена? От тромби. Шлака. Шлака. Да. Шлаки. И така нататък. Молихме се за нея, вика, олекна. Не молихме се, а направихме това. Отричане по мирния. Като се съгласи, щом направихме отричане по мирния дом, вика, олекна. Олекна ми и стана, почна да се разхожда там. От запушване, затова препоръчвам ви рождествения пост. Постете, не се притеснявайте, няма да умрете от глад. Толкова храна има сега, толкова зеленчуци, толкова плодове. Добре, друг някой нещо да... Кажи, сестра. Донец нощ ми се обади и ми каза да се помолиме много. Кой? Сина ми, Антоанет. Антоанет от Германия се обади. Кой е Антоанет, да. Сина ми с нощи като какво се обади. Какво става с него? Каза да много по-дали да кажа на църквата. И вика, мамо, той друг път не ми е казвал така, но сега каза, кажи да се молят за мене. Нали вика имаше откровение преди, нали имаше, че трябва да се върне в България. Да. И Бог да го потвърди това нещо, защото не му се стои там вече, а и там вика като работа, тези пари, които там получавам, примерно 2000 лева наши, като ми отдържат 400 за квартира там, където ходи, за това, за това, за това, и те оставят все едно вика да съм в България. Парите му там... Парите, дето ще ги вземе в България. Да. И затова иска да се молим, защото не знае как да постъпи, но му заиска. Последно много ми се иска да се върна. Еми, пасто да имаше едно откровение, че тия си почват да се връщат в България. Да, нали, иска да се молим. Да. Нашите. Но да се помолим е да вземе правилното решение. Да, Господ да му даде. На него Господ му дава откровение, да се моли и той. Дали, не свидетели и то точно изкорение му даваше. Ще се молим за Антоанет. Добре. Кажи. За Лора. Баща и не я пуска да идва повече тук. А той до мен каза, че мен не тя иска да дойде. Баща и не я пуска да идва между нас. Той каза, че и мен не ме пуска, обаче аз дойдох, излъгал го, че съм тръгнала и дойдох. А и теб не те пуска. Аз излъг бях близо. Еми да се молиме за мъжа на сестра Милия, Господ да го вразуми. Но, искам да ти кажа на теб, а и на Лора. Обажда ми се една сестра. Казва, брат Петре, мъжа ми каза, няма да ходиш на никаква църква. Какво да го слушам или да не го слушам? Ами пише, какво пише там в Библията? Жените да се покоряват или да не се покоряват? Не, аз ще му се покорявам за всичко, обаче за вярата няма му се. Айде покори му се сега и за вярата. Не дей да идваш на църква. Обаче тя дойде. Викам, какво стана бе? Еми аз се съвлекох, вика, и почнах там да си върша работата и по едно време мъжа ми
Аре, бе, ти нали ще ще ходиш на църква, бе? Разбираш ли какво ти говоря? Да, аз имах чувство, че... Покорете му се, не се направите вие, не... Нека покорете му се, като ви кажа, днес не ме да ходите на църква, добре, нема да ходим. Добре, мъжо, добре, тате, добре, нема да ходим. И Бог ще го превърне и ще го обърнеш. Айде бе, ти не мърт, но и ще ходиш на църква. Ама точно бе, аз имах чувството, че някакъв друг, това не беше от него. Еми, така е. Така е, така е, така е, така е. Така е, така е. Ами кой е този дух? Той е дух, дето не пуска хората да ходят на църква, кой е? Ами, духа на Антихриста. Обаче, другия дух, като вземе върх Господ, като му заповяда, ще му каже, махай се оттам. Пусни ги да си ходят на църква. Добре, да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи Исусе. Помогни ни да бъдем послушни на Твоето Слово, да бъдем покорни на Твоите откровения, за да може да ни бъде добре. Амин. Ето случват се с нас неща, които ние сме в плът, човеци немощни, влияе ни студа, влияе ни горещината, влияе ни умората, всичко ни влияе. Но ти, когато се докоснеш до нас, нещата се оправят. И затова ние те молиме сега за уния хора, които са тежко болни. Молиме ти за Галина, тук е нейния Галя, нейния баща. Господи, по-човешки е невъзможно да й се помогне. Лекарите вдигат ръце. Но аз вярвам, Господи, че ти ще изцелиш Галина. Защото тя сключи мир с Небесното царство. Тя изповяда греховете си. И ние те молиме, Господи, да потвърдиш, да подпечатиш Словото си, което ти каза, че който от сърце приеме мирния договор. От сърце се покая, а не формално. Ще бъде изцелен от всяка болест и от рака. Амин. Галина е болна от рак на лимфите. Господи, състоянието е тежко, но аз вярвам, че ти, Господи, я изцеляваш. Ето нейния баща стои тук и ние те молиме, Господи, да го благословиш. Амин. Ние те молиме, Господи, и той да се укрепи, и майката да се укрепат, и да видят това чудо на изцеление, а и лекарите да се чудят. Благодарим ти, че ти си дал дълъг сън след вчерашната молитва. Сега също укрепи силите и души свати, бъди до нея, говори както се даде това видение зад нея, че, над нея, че стои един гълъб и ние вярваме, че този гълъб си ти, души свати. Амин. И понеже си животворящ дух, ние те молиме да оживотвори всички клетки и органи в тялото на Галина. Амин. Да, Господи. Молиме те, Господи, за сестра Диана. Молиме те да вземе правилното решение. Алилуя. Молиме те да унищожиш това образование в тялото ви. Това образование да изчезне, да се стопи, душе свати, изгори го. Господи, молиме те за брат Мирослав. Да. Господи, молиме те, чакаме радостни вести за калцирането на крака му, на ставата му. Господи, за да се радваме и ние и той. Ние ти благодариме за изцелението, Господи, на Красимир Павлов. Той е на работа от няколко дни. Слава да бъде на името ти. Ние го видяхме преди 2-3 седмици тук да плаче на вратата. Видяхме целия в рани. Не можеше да уринира 8 дни. Всичко това е изчезнало и той се радва. И ето неговите колеги казват, че е радостен, усмихнат, весел. На работа е. Това направи ти, Господи. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, че разсейките са изтопили и изчезнали. Лекарите искаха химио, лъчетерапия и други, но без химиотерапии, без лъчетерапии Красимир е здрав. Ние ти благодариме да го опазиш, да го опазиш от гордост, да го опазиш да не се греши, да го опазиш, Господи, защото лекаря ще дойде и ще го изкушава, да бъде неблагодарен. Нека да бъде
един от десетте, който да дойде и да прослави името ти, защото ти и цари 10 прокажени, само един дойде да благодари. Господи, ние те молим и за другите сестри и братя, които ти ги цари през миналите месеци от рак. Моля те да ги опазиш от сатана, да ги опазиш от конспиратори, да ги опазиш от предатели, да ги опазиш, Господи, и да им дадеш мъдрост, да внимават на себе си и да взимат правилното решение. Защото ще ги подмамят, ще ги излъгат, това пи, онова пи, да се укрепиш. Моля те, Господи, да пият само от живата вода. Алилуя. От Твоето Слово да пият, за да бъдат живи и здрави. Молиме те, Господи, сега за Антоанет. Ето той вижда, че там се мъчи. Тук е при семейството си, при баща си, майка си. И получава същите пари, както тук, като раздаде всички останали неща, които трябва да даде като задължение в Германия. Моля те, ти да вложиш в сърцето му, ти да му говориш на сън, ти да му говориш във видение. И да вземе той правилното решение. Дали да остане през зимата там, или да се върне тук. Господи, молиме те за проблема на сестра Йоана. Наистина, може би това е истината, която се даде на брат Христо, че проблема е духовен, но аз вярвам, че в този духовен проблем има сили, които искат да й навредят, но има и сили, които ще я защитят. И ние викаме към Тебе, Твоите сили да бъдат на нейна страна, да я защитат, Господи, и да се разреши този проблем, да бъде благословен нейния син. Господи, пази го, помагай му и делото, което тя върши, работата, бизнеса, да намира благоволение пред Тебе и пред човеците, Господи, и да се работи съвестно и честно, за да може ти да благославяш и тия, които работят в този бизнес. Слава да бъде на името ти, Господи. Молиме те сега за Емилия и Лора и нейния на съпруг на Емилия. Подари му покаяние. Ти си ни обещал, повярвай, ще спасиш ти и целият ти дом. Емилия вярва. Лора вярва, но помогни им така да ходят пред теб, че и той да бъде спасен и намерен. Всички сънища, видения, откровения, обстоятелства са твои. Молиме те да го развариш и освободиш от всеки порок и той да дойде до спасително покаяние. Молиме те сега за брат Антонио и цари кръста му, изцери врата му, Господи, ето, сутринта и аз бех така, скован и кръста, благодаря ти, че сега съм добре, не ме боли нищо, слава да бъде на името ти. Господи, помогни да бъдеме разумни, слава тебе, моля те и цери и краката му, и кръста му, и врата му, пълно и царени, и главата, ако има проблеми, молиме те за сестра Елия. И цели съвършенно духа, душата и тялото й, щитовинната жлеза и цели, Господи, слава Тебе. Молиме Те за техното детенце Теодор, Господи. И цели го коремчето, го боли много често, ако има някакъв проблем в коремчето, стомаха, червата, жлъчката, ти виждаш, знаеш всичко, на твоя скенер се вижда всичко. И цели това детенце. Ето ти казваш, Исусе, оставете децата да дойдат при мене. Ние водиме Теодор при тебе, за да го помилваш, да го изцериш съвършено. Слава да бъде на името ти. Молиме ти за Бойка, Господи, смили се за нея. Помилвай Бойка, Господи, и цери във ръците й. И цери я съвършено, дай съвършено здраве. Господи, смили се над нея, помилвай я, Боже. Има и проблеми материални, помогни, молиме те да се разреши този проблем с водата и толкова вода се е натрупала, тя се е занемарила.
Молиме Те и лихви сигурно треба да плаща. Помогни, Господи, смили се за нея. Тя иска нещо да работи, но да бъде по нейните сили. Ако трябва някаква надомна работа или нещо друго, промисли нещо за работата й. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за сестра Нина. Молиме Те за Ради, благослови ги, дай им съвършено здраве. Милост, Господи, за Страверка и церия съвършено, премахни болките в главата й. Молиме Те за Симеон. Господи, пази го от този свят. Пази го и ръководи го. Милост за сестра Ганка. Господи, дай съвършено здраве на кости, на стави, на ръце, на крака. И молиме Те за Димитър и Божидар. Молиме Те, освободи ги от демона на никотина, от цигарите. Развържи ги тия момчета. Господи, помилвай ги. Молиме Те за съвършено изцеление, духовно изцеление на Димитър. Слава Тебе! Господи, молиме Те за брат Ясен, за брат Владимир. Помилвай ги тия мъже. Господи, пази ги, ръководи ги, бъди с тях. Слава да бъде името Ти. Милост за брат Иво и неговия баща, Господи, за дома му, за семейството. Пази ги, помагай им, ръководи ги. Господи, слава Тебе, милост за брат Христо и семейството, брат Панчо и неговото семейство. Господи, помилвай ни. Сега Те молиме, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Душе святи, изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай бели дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай черни дробове. Стопявай и унищожавай, Господи, миоми, туморни образования, ракови образования, мастни образования. Стопявай, Господи, и унищожавай ги. Слава да бъде на името Ти. Изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай кожни заболявания. Господи, изцерявай генетали, изцерявай простати, изцерявай, Господи, душевни заболявания. Милост, Господи, за тия, които са атакувани от лукавия. Развързвай ги, освобождавай ги. Милост за сестра Розалия, за Кристина, за другата Кристина и Емилия. Тия две момиченца болни, Господи, от шизофрения. Благослови брат Николай и сестра Теменушка. Сили и здраве им давай. Господи, сили да бъдат здрави и силни, за да се грижат за тия две момичета. Господи, спаси, благослови, очисти, освети и цари този дом. Молиме Те за изцерението на тия две момичета. Мощен и силен си тоя демон на шизофрения, тоя демон на лудост да бъде свързан и изпъден от тоя дом в името на Исус. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, и сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляб наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен,
единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил от Дух Свети и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И в Духа Света, Господа, Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Заявявам пред цялото събрание, че не съм против поста. Имаш право на свое мнение, аз заявявам, не съм против поста. Само, че пропорционално трябва да видим на колко места пише в Словото, непрестанно с молитвата молитва и колко пише поста. Аз това не сам искам, понеже съм буквалист, добрия смисъл за това. Спирам, искам да спорим. Ама повече пъти пише да се молим. А? Не споря, само изяснявам нещата. По християнски, по приятелски. Дали ма се разправи? Така. Не се разправи, но аз обаче ще попитам. Кога молитвите са били резултати? Когато са придружени с пост или когато са придружени само с обикове без пост? Това е за по-такия специални служители. И аз имам един въпрос. Постил ли си? Ами, сега ще си губа да градата. Постил съм по 10 на часа, 12. Един път постих 3 дена, това беше преди 20 години, и трябваше да отида в провинцията. Един орех беше колено така натиснал долара, се казва ограда там нещо край. Да. И аз постам всичко, качвам се, режа клона, той се отчупи, той беше студено, прасна и дървото се отдръпна толкова от... и не натискаше долар. Господ ти даря при поста сила да върши физическа работа. Аз съм го изпитал това нещо. Сила, да. Обаче понеже, да не се оправдавам с брат Петър, ама той е тук, няма... той каза така, че посто, когато се среда от Бога е по-хубав. Не чувстваш глад. Когато е задълно. И аз затова разчитам повече на него, когато така ми се вложи сърцето. Добре, здравословно е един ден в седмицата да бъде пост. Дори да не е пълен пост. Един ден тия, дето дават разни, нали, програми за... за хранене. За хранене. Казват на един ден разтоварване. Вместо един ден разтоварване, по-добре е да бъдем един ден пост. Един ден да бъдем на чай, на аптечности, да речем, нали, има най-различни сокове и така нататък. Това е полезно за здравето. И Бог го е дал, за да може, нали, аз знам тия хора от село, които ги познавам, които са 90-100 годишни, те всеки петък и всяка сряда си постеха. Те си постеха тия хора, моята баба също си постеше петък и сряда си ядеше лютика. Нали, казвам го, малко лудо потопли така, нали, една чушка, такава изсъхнала, чука си го и малко не знам какво слагаш още и си топи, слага си и е сладко. И 92 години така. Здраво. Нито помни болести, нито лекари, нито не знам какви, откакто е болна, тя си беше здрава. Но си пост и сряда и петък.
И сега, ние евангелистите се присмиват на, на православие. А, пости, какво пости? На еде се вика с на нещо, нали, такова, че не било влажно. Поста е, нали, ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощте. Да, така е, това е втор пост. Но и другия пост има значение. Опитайте и ще видите, че има значение. Първата работа, която аз опитах и почнах да поста така, първия ден веднага дойдоха там един директор и ми носи бомбони. Аз му казвам, не, аз не ям, защото сега, нали, съм на диета. И аз не казвам, че съм пост, а това трябва, нали, така пише, на, да не казвам, на диета съм. Абе, каква диета ме, днеска ми е роден ден, бе, ти не ме обичаш, ти не ме... Абе, обичам те, шефе, ама не искам бомбона. Веднага ще ти прати дявола, веднага да те изкуси и да нарушиш пост. Аз ти го казвам от опит. Какво означава това? Означава, че Бог желая да пости. Да постим и един и другия пост. И че пречи на лукавия пост. И на лукавия му пречи такава пост. Такъв пост. Той не иска народа да пости. А друго е, когато пости един цел народ. Нали, православната църква е натемосала баба, как се казваш, Бона Велинова, баба Бона Велинова, но аз съм чувал от стари вярващи, че тая жена е от Григорево и с няколко свещеници 40-та година, 39-та година тръгват от село на село и правят молебени: Господ да опази България от идещата война. И обявяват пост и призовават целият български народ да пости. И България беше ли опазена от Втората световна? Най-малко пострадахме българи. Е, загинаха около 30 000 души, ама това беше по заповед на другара Георги Димитров, след като, нали, нещата се промени. Така че, когато един цял народ пости, Бог го вижда. Ниневия, какво стана с Ниневия? Молитвите ли спасиха Ниневия или поста? Заедно, заедно. И когато Бог спаси Ниневия, какво стана и он? Отиде там на планината, аз знам, че ти си милостив, и почна да роптае. Почна да роптае и ние сме същите. Молим се за някой Бог го изцели, ние после мрънкаме. Защо не го изцели, а не изцели? Еди, кой си, който е по-духовен? Ами, той е преценял. Бог преценял. Само няколко думи за поста. Нали човека е трисъставен? Да. Тяло, душа и дух. Да. И поста не е само за тяло. За ядене, да. Той е пост, вижте на български как е сложено. Пост, да застане на пост човек. Да внимава как живее, как говори, как мисли, как се отнася към другите, към Бога, с повишено внимание. И поста упражнява чувствата, душата, душевността да се въздържа от гняв, да се въздържа от злословие, възпитава духа, когато тялото е малко въздържано, когато душата трябва да се въздържи, духа се упражнява също да бъде безстрастен, да не се увлича в различни такива противобожии работи и да не внимава не само за телесното здраве, а за душевното и духовното. Между другото, в един, не мога да ви кажа, от Вселенските събори, има решение на Вселенския събор през Страстната седмица християните да бъдат в строг пост, но поста не се състои само в неядене, а да не посещават театър, обществени кръчми, там където може да се въздържат, нали, от политически борби през това време, а да мислят
за това, кое е станало. Какво е направил Господ през тази страстна седмица. Сватби да не се правят през това. И срамота е християнина точно през тази страстна седмица да яде пържол и да се напие, нали, или пък на разпет и петък. На разпет и петък, поне тогава може би да пост. Това е абсолютен пост тогава без никаква храна. Така да, трябва да бъде много. Да. В този ред на мисли има и телевизионен пост, да се спостиш, да се откажеш от телевизията, и интернет пост, и от интернет. Да, интернет, няма пост. И само това казвам и продължавам. Да не се тая седмица да бъдеш и всеки ден да си на църква. Ние, Антонио, помниш ли кога карахме една женица на 90 години ли беше? Ама тя, помниш ли? По-малко. Вика на страстната седмица, аз съм от Света София. Едва ходи, изгърчила се 90 години. И да не вика, викам дай да те закарам. Не, не, имам градски транспорт, аз ще се оправя. Тя не може да ходи и се оправи. Е, тая жена, като я гледаме и ние си лежим дома на разпек и петък, нали, гледаме по телевизията. Ами, тя ни засрама. Това. Добре, по поста, така че, добре е брат Христо да се пости, но това като допълнението на брат Тодор Патриков е не само с постене в устата, а и с езика, а и тук с мозък. Ето, нека е дадено леги от пост, жълти от... Един свещеник беше казал на брат Тодор. Има много хора, които са бледи от пост, но са жълти от злоба. Няма полза от такъв пост. Значи оставете злобата на страни и тогава почете на пост. Добре, между другото, добър въпрос постави, нали? Да, и само това казвам и спираме. Да, един, няма да му кажа името, да не сбъркам, такъв ръководен служител в евангелските църкви, Господ му е казал да пости. Той казал, Господи, как да поста? Няма да ядеш това, което ти се яде. Може да яде всичко, ама което не да яде. Само това свърши. Което най-много му се яде. Да. Това е заради Господ се прави. Така. Галина. Галина. Врата виждам, брат Петър, дръжка врата, ама не виждам къде е сложена, се отваря. Бог отваря врата за нея, имаше чисто още едно такова видение, вратата се отваря и ще отвори Бог врата за изцелението. Това, което пречи и лукавията, ние се молиме да се махне дух. Това е демон. Аз виждам Исус Христос, вдигнати ръце, се моли за мен. Господ, щом изповяда Исус, щом сключва мирен договор с небето, щом приема Исус за Твой Господ и Спасител, Господ ще я защити и ние ще чуеме добри вести. Поздрави съпругата ти, поздрави Галина, молиме се за нея. Они от вас, които искрено желаят тая, колко годишна е? 40? 36 годишна и 4 млада жена. Нали? Господ да я вдигне, тя оплувава на Бога, вярва в Бога. Хора там. За Красимир ли се каза Павлов? Павлов и Красимир. Краси Павлов. Дойде благодат, когато почна го споменаваш. Да не залети на некъде. Да не залети на некъде и направи някаква глупост. Защото сега Димчо ми се обади и го питал днеска. Нещо боли, нищо не боли. Ядеш ли? Ям. Спиш ли? Спа. Добре ли си? Добре съм. Има ли някакъв проблем да имаш някакъв физически физион? Не, не имам никакъв проблем. Ходам, работиш ли? Работа. Сега внимавай, като ти извикат лекарите и казват, дай сега на всеки случай да си направи една химиотерапия. И на бърза ръка ще го правят. Тоест, не, не, аз имам доверие на лекарите, ама ще внимавам. Ама ние като се молим, Господ ще го... Защото като отидем между лекарите и те като го подберат,
Браво, браво, много си добре, ама дай сега за всеки случай да направим една химиотерапия. Да се вземем пътеки. Да, и като на тази една. Да, и на моя приятел, и той го познава, Димитър Топ. Е, само вика една химиотерапия. Абе, Димитре, ядеш ли, ям, пиш ли, тичаш ли, работиш ли, работи. И той сега, Казимир е на работа, една седмица работи. Ще го извикат, дай да направим една химиотерапия. Защо? За да отчитат те, че тая химиотерапия го е изцелила. Това е задача. Обаче Бог не е съгласен. А може и да го изцели. А може и да не стане. Добре. Да, добре. За сестра Йоанна има едни такива шишета за прозорци. Така пръскаш, като колонизатор, пръскаш с така. Обаче това нещо пръска към тавана и някакви такива дребни мухи май бяха също тях. Това нещо пръска срещу мухи. Преди имаше мухи нещо. Не, той, да, но той каза, че всъщност го вижда като мисли, които идват и аз ги пъда мухите. Да. Това е това. Това да ги пъдеш, те пръска срещу мухи. Мисли на обчание, да. Да, когато дъмона на страха ме нападне. Да, и страх ме нападне, да, може да стане сега всичко, ще пробава. Господ не чува молитвите ми и тук е голямата молба вече. Това е на Бог. За покаяние на съпруг и на баща. Сестра Емилия. Пак дойде благодат. Радвай се. Ще стане, ей, ще го доведеш тук, да се молим. Амин. Амин. Да, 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 и... А той да провери къде хода. И за Теодор Малкия, пак така, може би за него най-голема благодат така дойде. Е, ми Господ се го обича. Всеки трябва да си ги плаща за задължението. Първо християните трябва да се плащат. Кесаровото, кесаро Божието Бог. Чие тоя? Евреите също искаха да хитруват там, нали? Да не плащат на кесара дама. И какво им каза Исус? Отдайте кесарото кесар до Божието Бог. И те, какво направиха те? Получиха откровение от Бога, че той човек нали, е слуга на кесар. А другите излагаха, че той учи да не се плаща данък. Точно обратно. Точно обратно. Защо беха така? Защото те са настроени така. Те така са настроени. И като съм настроен аз против брата или против сестрата и се моля, ама в сърцето си викам, Господи, моля те тая сестра Йоанна да я предашиш малко и Бог ще ми даде. Добре, добре, след два месеца ще накажа. Кой може да го каже? Бог може да го каже? Никога няма да го каже Господи. Никога. Но ако ние сме настроени, дявола ще ни каже, лесна работа. Лесна работа. Ти изговори едно пророчество против нея. Сега, докато говорехте, ми дойде още едно видение за Галина. Една платноходка се движи в водоем. Водоема не е бурен, има леки вълнички, лодката се движи спокойно. Това означава, че тя трябва да общува с християни. Нали? Нали? Като се приберете там, вие от племенлито. Да, да, да. Там има църкви, има християни, тя да ги търси, да им се обади, трябва да се общува. Тя общува с приятелките си, които са християнки тук в София, в Испания. Да. Ти се молят за нея. И се молят. Точно така. Това е лодката. Лодката е да се опази от Бога. Да. Защото като оздравее веднага, дявола ще се опита да я отхвана. Давай до там. За Мирослав. Значи виждаме една спряла полицейска кола жигула с пуснат буркан. Не знам, какво ще рече, някаква защита ли е? Полицията го пази, Божията полиция го пази. Явно да. За Красимир да прослави Исус Христос в голямо събрание. Трябва да го направи, защото
нали, без да обяснява къде се са молили, кой се молил, какво се молил, но да прослави Бога, не човеци. Не събранието, не човеци. Да стане в едно събрание и да каже: болен бех, лекарите ми казаха, до тук сме, не може да ти помогнем, умираш. А тук каза, нали, да свидетел. Значи, той е изговорил тези думи, Господ ги е записал. И нещо той ми е казал, иди там на точна гара и кажи, че Бог те е ценил, че си на работа. Да чуе, да види народа, да се насърчи народа. Понеже ние го видехме в Брани тук, видехме го със Иво, че плаче там. Плаче на вратата, страшни болки, целия в Брани. За Антоанет. Мисията му е в църквата в България. Той има дарба, която трябва... Просто неговата дарба няма как да сравнява моята или на брат Христо, но на него просто благодатта му се лее от устата. Той тая дарба му е в сърцето, в ума, във всичко. Бог му е дал и той трябва да я приложи. Там няма къде да я приложи. Там ще я зароби в земята и после Господ ще го дадах ти. Къде? Ами аз я зароби в земята. Така, за Йоанна. Виждам един голям танк, просто е брониран. Един танк стои, но е брониран. Да знае, че... Господ те пази. Е пази, да. Така, за Антонио това му е изпитание и ще мине. За малкия Теодор да се молят винаги преди да го хранят и с какво да го хранят. Аз имах преди време едно откровение, че както е подарен, така ще бъде изцерен. Когато много пъти се молихме тук за неговото изцерение, и това просто ми се даде така изведнъж. Както е подарен, така ще бъде изцерен. За Красимира се молихме миналия път за алкохола и цигарите и през седмицата и през няколко дена или може би и днеска да беше, видях една въртележка на Луна парк. Има едни такива детски въртележки, на които се въртат дечицата. Само че тя се е хванала за една от железата и виси отвънка и въртележката се движи с голяма сила. Не е изхръкнала още, но мога да изхръкна. Така че да внимавам. И това е. Благодаря на Бога за всичко, което прави. Радваме се, че все още времето почва да застудява, но да бъде милостив Господ, да ни пази, да ни защитава от всякакви болести, от всички трудности, да ни дава мъдрост как да се обхождаме. А исках само да кажа нещо за поста. Значи, когато се храниме с по-проста храна, защото има силно дразнещи храни, които дразнат нервната система и храносмилателната система. А при поста физическата реакция на организма е първо в мозъка и в храносмилателната система. Така че когато ядем по-проста храна, сме по-спокойни, по-уравновесени и се случват хубави неща. Така че имайте предвид това нещо. Не ви казвам какво да ядете. Ето брат Христо каза, да не ядете това, което ще се яде, но бъдете свободни. Бог да ви благослови. За Лора и Емилия, един гарван, градши, брат Петре, черен гарван, кацнал там някъде и градши. За Йоанна лети птица, подобна на орел. И както лети черна, нали, перата, тук от главата й почнаха да й падат перата, от гърба почнаха да й падат перата, остава гола, разбираш ли? И това става във време на полет.
Ами перата са някаква власт на тоя гарван, който ти прави пакус. Това е някаква власт на ти може би, които ще им паднат перата. Лека по лека ще се... Предполагам, че не знам. Отслабва силата си. Да, и ще им отслабва силата. За това момиче, дето забравих името, за дето се молихме на човека дъщеря. Да, дъщеря, Галина. Галина, един самолет лети изведнъж нагоре. Като залете към небето, самолет, малък самолет. Молитвата е чута, молитвата е в небето. Бог е. И за Ели, като се молихме за щитовидната, виждам, едни боболечки, брат Петре, всички сме ги виждали, едни зелени, зеленки им викат, едни широчки такива, широчки боболечки. Да, боболечници, да, миризливки, да. Миризливки. Виждам едни такива буби, плуват във водата, плуват и по едно време, айде, почнаха да се дават. Тая се удави, друга две буби беха, едната се удави, другата леко мърдаше така, ама на удавяне се. И трябва и тя да се удави. Продължаваме да се може. Две неща, едното за сестра Йона. Тънички стръкчета като сено, подредени, така засъхнали, сиво-зелени на цвят, подредени в кръг и отдолу, в средната част също има, но пак така някак си подредено това. Много така естествено си спеше, не знае... Сноп сено ли е това? Като сено е, ама по-финно от обикновената трева. Ама по-финно. Като снопче, букет не е? Не е точно снопче, е като че ли подредено така в кръгъл вид. До някъде. Като венче. И е оформен, ма? Като венче. Като венче, ама тия са, стръкчетата са така странично. Като слънчици, само че от финни стръкчета направени. Дали... Капи. Стък. Капи. Сухо е, да. Сухо е, сиво-зелено. Важно е каш. Финничко, много финно и отдолу също се вижда. А за тия момчета, които са с цигарите, Божидар и Димитър ли бе? Божидар и Димитър, да. Да. Една пирамидка, ама от такъв материал, дето в пещерите се образува... Да, то е особена така, като кварцово някакво... Кристал? Не е точно кристал, но жълтеникав цвят има и е пирамидка. Съвсем така не е сталактита, както си става или отгоре висулка, или отдолу. А си е направо пирамидка. Ръбове. Така широка, да, с ръбове. Трябва да ви кажеш, че има нещо окултно там. Тая пирамидка означава тия момчета да се занимават нещо. Защото Димитър има проблеми, нощно време, страхове. Двамата пушат, но оттам е проблем. Има нещо окултно и той тук ги върти и ги лъжи. Добре. Аз искам да кажа да правих. Да? Забравих да кажа, Беле, Надка и Гудьовни, където бяха представили молитвата за Стефка от Холандия. Нали се моли за Стефка от Холандия? Да, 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 да. Да ти чуя добре. А, вие подете си пенал. Казаха ми в неделя и попреди ми казаха, Надка и Георги от Божата църква ми казаха, нали те бяха представили Стефка от Холандия, че искат тук да се моли тая църква за нея. Да. И ти нали се моли. И те ми казаха да кажа и да предам, че нещата са много добре вече. Стефка от Холандия ти си я познавала, аз не я познавам. Да, не я познавам. Познавам, защото и тя те познава. И тя те познава. Тя е на 84 години. А като къде е тя? В Холандия. В Холандия, но откъде е? Откъде е българско място? Не съм питала. Стефка, така. Да, ти молихме се. Тя казва, че иска тук. Да се молят тая църква. И ти се моли. И тя каза, кажи на брат Петър Велев, че нещата са станали много добре. Много добре. Е, слава на Бога! Слава на Бога! На Бога!
отклонение. Добре, да се изправим. Благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите ни и с църквата на Господ Исус Христос в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи.